Древните цивилизации винаги са подбуждали любопитство и продължават да предизвикват интерес при разкриването на тайните от зората на човечеството. България, най-старата държава в Европа, съществуваща със своето име, е наследник на една такава древна цивилизация. Това били траките, най-многобройният народ в античността след индийския, както свидетелства бащата на историята Херодот. Земята им носела името на легендарната нимфа Тракия, която била лечителка и гадателка. Един от най-популярните герои по света е гладиаторът Спартак, тракиец от племето Меди, предводител на най-голямото робско въстание в Римската империя. Най-прочутият музикант на древния свят, лечител и философ Орфей, също е тракиец. Роден е в планината Родопи, където се разиграл и митът с жена му Евридика, която той последва в подземното царство. В Родопите вероятно е и гробът му. Следи от митичния герой водят към скалното светилище Татул. А в близкия свещен скален град на траките Перперикон, археолозите търсят прочутия в древността храм на Дионис. Според Херодот, този бог също е от тракийски произход, а светилището му в Родопите било не по-малко известно от това на Аполон в Делфи. Тракийският владетел цар Терес I, царувал в края на 6 век преди Христа, успял да обедини част от тракийските племена в мощното Удриско царство. Но въпреки това траките никога не са били изцяло единни и обединени. Малко след началото на нашата ера, земите на траките били завладени от римляните. През вековете племената им се претопили в новите завоеватели и в прииждащите племена, сред които славяните и прабългарите. Днес тракийската цивилизация не спира да ни изненадва със своите съкровища и постепенно да разкрива своите тайни. Тази земя е люлка на староевропейската култура, развита тук хилядолетия преди зараждането на месопотамските цивилизации и тези по поречието на река Нил. Доказват го най-старото обработвано злато в света от Варненския халколитен некропол, както и безценната находка от село Хотница. Съкровището от Варна представлява и най-голямото количество обработено злато от 5-то хилядолетие преди Христа със своите над 3000 предмета. Изключителни паметници от времето на траките са съхранени в долината на тракийските царе край Казанлък. Там е Казанлъшката гробница, един от обектите на ЮНЕСКО. Световното й значение е заради уникалните стенописи. Най-добре запазената живопис от ранно-елинистичната епоха в България. Добре запазени са стенописите и в Александровската гробница край Хасково. Те представляват тракийските религиозни обреди, култове, въоръжение, бит и облекло. А в царската гробница край Свещари, още един от обектите на ЮНЕСКО в България, ставаме свидетели на скулптурното майсторство на траките. Вътрешното й помещение е украсено от колонада с женски фигури. Омир пише в Илиада за траките следното. Те се присъединили с техния цар Резус от племето Едони към троянците в Троянската война. Царската каляска била украсена с злато, а тракийските коне били по-бели от сняг и по-бързи от вятъра. След смъртта на всеки тракийски цар, гробът му бил затрупван с огромна маса пръст. Тези могили били смятани за врати към вечността, където изпълнявали свещените ритуали на орфическите мистерии. В тези ритуали траките използвали вино.
Отново Омир споменава това прочуто вино, на което и двете страни в Троянската война разчитали, за да укрепи силите им. За това, че траките били известни винопроизводители, се уверяваме от археологическите разкопки и на Перперикон, и сред храмовете на тракийския култов комплекс край Старосел. В този район на Средногорието до Панагюрище е открито и най-съвършенното свидетелство за високото ниво на тракийската цивилизация. Това е Панагюрското златно съкровище. 9 съда от чисто 23-каратово злато, изпъстрени с сложни релефни митологични сцени и послания. Траките го използвали за пиене на вино по време на мистериите и в други ритуали. Но то не е единствено. Десетки са откритията от епохата на траките, като Вълчетрънското, Рогозенското и Летнишкото съкровища, или пък това от село Борово край Русе. Всички те, съхранени в историческите и археологически музеи на страната, впечатляват с изящната си изработка и утвърждават вдъхновения човешки дух. Истински и непреходни, бляскави символи на хилядолетната земя на България. В началото на 6 век преди нашата ера, богатствата на траките се изчислявали на 260 тона златни предмети и монети. Според гръцкия историк от 5 век Тукидид, царството на траките Одриси е най-голямото по размер на своите приходи и други богатства. Множество богати и несъществуващи никъде другаде традиции и обичаи, достигнали до нас от времето на траките, ще видите в България. Такива са маскарадните игри с кукери през зимата и ритуалът на нестинарството през лятото. Танцуване върху жарава с далечен тракийски привкус. Нестинарството и до днес е обвеяно от митология, заради която ЮНЕСКО го обявява за част от световното нематериално културно наследство. Въпреки наличието на десетки храмове, могили и съкровища, историята на древна Тракия остава все още загадъчна и непроницаема. Траките не оставили писмени свидетелства. Героите и митовете им обаче са все още живи, а изкуството им блести с чистотата на злато. България на траките. Страна, която си струва да откриете, да почувствате и да изживеете.